Една от основните цели на Министерството на образованието е всички деца да посещават ясла, детска градина и училище. По този начин малчуганите ще учат и ще бъдат възпитавани, независимо от етническата им принадлежност. Ако една община, една нация иска да съществува, то това означава, че трябва да тръгне, повярвайте ми, първо от децата. Когато една община като нашата успее да се вкара децата в яслите, детските градини и оттам в училището, това означава, че онези прословути 7 години, за които винаги казваме или липсват на някого, или не липсват, а по един или друг начин, ние децата на шесте етноса в нашата община влизат в среда българска детска градина, българско училище. 300 деца от 200 домакинства ще се възползват от това да посещават детска градина безплатно, а Сливополската община ще отдели 340 000 лева от бюджета, за да покрие необходимите разходи. Когато бъдат обхванати децата, веднага идва следващата положителна крачка, т.е. спокойствието вкъщи. Сузи има 3 деца и казва, че финансовото облекчение ще й бъде от голяма помощ вкъщи. Хубава новина е, аз плащам, нали, за три броя такса. И ми хубаво е, с тези пари от таксата може, нали, да ги ползвам и за децата, пак материали за градината, дрешки. Много е трудно да живееш в България. Заплатите не са много високи, много добре знаем всички. И деца има много малко. Това е много голямо облегчение за родителите, когато има детски градини навсякъде и са безплатни. За всички родители липсата на такса е добре дошла, а дали промяната ще доведе до по-голяма посещаемост, предстои да разберем.